Детето ти заслужава приключение, което никога няма да забрави. Първата приключенска кутия е вече факт. Тук ще открие вълнуващи истории, забавни загадки и творчески проекти направо до вашата врата. А какво ще открие в нея? Увлекателна история в един български град, както и интересна книга с загадки, която стимулира въображението. Разбира се, това съвсем не е всичко. Добавяме и един невероятен подарък, който е различен всеки месец, когато гостуваме на различен град. Украсяваме добре, защото знаем, че децата обичат да откриват изненади. Затова добавяме и нещо много специално – монета на съответния град. А за да сме сигурни, че пътуването ни е пълноценно, даваме достъп до уникално видеообучение, което превръща ученето в истинско забавление. А най-хубавото е, че винаги имаш проект за изработване, който изгражда умения и креативност. Още ли не си посетил Ваяна БГ? Побързай, защото бройките са ограничени.